Нова опасна мода тръгна в интернет. Деца поглъщат магнитни топчета заради предизвикателство в социалните мрежи. 6-годишно момиченце вече пострада заради новата игра в мрежата. Защо децата полудяват по предизвикателството в социалните мрежи и какви мерки трябва да се вземат за ограничаването на тези игри в интернет? Сега ще говорим с изпълнителния директор на активни потребители Богомил Николов и IT-специалиста Христо Ласков. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Добро утро казваме и на Христо. Той ще бъде включен онлайн. Все пак е IT-специалист. Намигване рано сутрин, но темата изобщо не е смешна. Здравословни проблеми заради подобни предизвикателства. Можем ли да имаме регулации в интернет, касаещи деца? Трудно, защото регулациите, които и към момента съществуват, дават доста указания към родителите, върху които тежи най-голямата отговорност. Така, например, на всички тези магнитни топчета е ясно изписано, че те не са подходящи за деца до 7 години. Само че, както виждаме от болничната информация, аз слушах много внимателно какво казаха лекарите и чух, че това е 5 или 6 случай за тази година. И разбира се, на мен ми е много интересно дали в другите случаи отново е ставало въпрос за толкова малки деца под 7 години, защото това до голяма степен означава, че и родителите не са си свършили работата, защото просто не е трябвало да допускат в дома си такива играчки. Да, но със сигурност децата го правят без тяхното знание. Така е, само че те няма да отидат да си купат топчета от магазина. Значи те са донесени топчетата вкъщи, дали е от родителите или от други роднини, които подаряват. Това е първото нещо. Значи, трябва да филтрираме достъпа до такива продукти, защото след това вече втория въпрос е откъде те могат да научат различни предизвикателства и рискови практики, защото и без интернет, и без да научат такива неща, те пак могат да направят нещо подобно. Просто защото знаем, малките деца, ако нещо е много малко, то почти винаги трябва да бъде първо опитано и след това много често погълнато, знаем. Сега да се прехвърлим и към господин Ласков и да го попитаме, може ли да се проследи кой и защо всъщност разпространява подобни сензации и предизвикателства сред децата? Може, на теория да, на практика доста трудно. И аз ще се гласа, казвам от мнение, че всъщност интернет е просто средство, той е просто инструмент за разпространяване на такъв тип игри, сензации, на такъв тип неща, които да кажем зарибяват децата да направят предизвикателство. Нещо, което да ги накара да се чувстват значими, готини, интересни. И всъщност не е само това, нали, реално, ако погледнем статистиката, интернет може да бъде доста опасно място за децата. Дори в България по статистика на УНИЦЕФ от тази година 1 от 7 деца е ставало жертва на онлайн насилие, което също е така още по-тъмната страна на тази монета. И наистина, особено когато става въпрос за интернет, факт е, че следите винаги остават, но проследяването не винаги е възможно и не винаги е толкова лесно, така че наистина да стигнем до източника на проблема. И затова за мен всъщност решението е по-скоро наистина доста активни действия от страна на родителите. Тоест ние като такива трябва да даваме пример на децата си, трябва да ги учим какво да правят, какво да не правят, от какво да се пазят, как да се пазят и как да разпознават потенциално опасното тях поведение. Аз тук ще реферирам моите родители, като аз бях купе, ми даваха любимия пример. Ако някой тръгне да скача 10-ти етаж, ти ще скочиш ли, където отговор е лесен и е ясен, защото детето знае какво става, като скочи от 10-ти етаж. Когато става просто обаче за телефони, за интернет, като цяло за онлайн комуникация, дори ако ще го наречем така, защото интернет е средство за комуникация на първо място, даването на такъв лесен за асимилиране пример, трудна работа, да не кажа почти невъзможна. И затова родителите имаме ключова роля тук, така че научим децата да сърфират безопасно и да използват
социални медии. Това щях да ви попитам. Имате ли наблюдения за някакви работещи модели някъде по света? Защото всички знаем за това бутонче, да, имам 18 години. Ако това е информираното на съгласие, всъщност то по-скоро снема отговорност от човека, който дава дадения сайт или иска въпросното съгласие. А не се търси реално този човек, който е срещу сайта, страницата или дадения видеоклип, който трябва да се гледа, дали той наистина е над, да кажем, поне 13 години, 12 години, не знам как се определят, между другото, тия години може да коментираме после. Има ли, запознати ли сте с работещо решение някъде по света? Ами, решението е по-скоро процес. То не е еднократна стъпка, не е еднократен акт, нали, да кажем, с нож да го изрежем и да кажем, готови сме. Не, значи, има редица технически средства, които могат да се използват, включително от родителите, като например приложения за родителски контрол, които по един или по друг начин буквално да урязват времето на децата. Първо, колко време на ден те спият в такъв тип приложения. Второ, как да кажа, в кои числови кой се ги използват. Пример, давам решение на казус с това децата да не използват телефоните в училище, може да бъде софтуерно. В смисъл, реално родителите казват на детето си между 8 и 2 часа няма да ползваш Фейсбук на телефона си, когато си на училище, не ти трябва Фейсбук. И, нали, общо взето се урязва една значителна порция от риск. Можем ли да го елиминираме риска изконно? Аз лично поне не знам как. Ако някой знае, супер. Но може да го намалим от такива нива, така че да бъде доста приемлив за нас самите като родители, без да нарушаваме личното пространство на децата. Защото ни в крайна сметка целта не е да се наложи диктат, нали, буквално върху самото дете, защото в крайна сметка трябва да се развива, трябва да се учи. Но може да му се подсказва и да му се дава пример какво да прави и какво да не прави, което е по-важно. Конкретно има ли решение на това с измиването на отговорност? Аз съм над 18, по-скоро не, но посредством такива приложения родителите могат да знаят, например, че детето е тръгнало да използва определена услуга, което автоматично да им звъни аларма в главата и те да най-малкото да говорят с него, а бе, отиваш в Фейсбук да знаеш какво може да стане това и това. Сега се връщаме обратно в студиото към господин Николов. Има ли от кого да бъде поискана отговорност? Може би към търговеца? В конкретния случай не, защото ясно е оказано, че това е продукт, който не е подходящ за деца под 7 години. И оттам вече родителите трябва да филтрират, когато купуват продуктите. Но има и още един аспект, който ми се струва важен. Забелязахте ли откъде тръгна тази новина? Тръгна от лекарите. Много често, когато говорим за такива опасни продукти, защото не са само тези топчета, има и много други, които довеждат до инциденти в крайна сметка. Ние като потребители и обществото като цяло няма откъде да научи, че има увеличен риск за даден продукт, освен от нараняванията, а те се регистрират в болниците. И ако няма система, по която болниците да предупреждават рано, когато има някакъв специфичен риск, както е в този случай, очевидно, че има системен проблем. Нали? Това не е първия случай. И затова преди години имаше една такава система на Европейския съюз, която осигуряваше информация между болниците и надзорните органи и обществото като цяло, за да знаем, че в даден тип продукти има повече риск, защото има повече наранявания. Сега такава система няма и много ми се иска да се потърси начин, по който болниците да докладват такива подобни случаи, за да може по-рано да се научава за определени такива рискове. Защото сега в момента, нали, ако стане тази кампания, много родители ще научат, че в един такъв продукт има риск и те ще знаят, че трябва да обръщат внимание на това какво носят в къщи, с какво играят децата. Иначе те няма да предполагат въобще, че съществува подобен риск. Това се отнася не само за родителите, вероятно и в учебните заведения, които много често осигуряват подобен тип, дали ще са играчки или някакъв друг вид помагала. Господин Ласков, на финала към вас, виждате ли наистина изобщо някакво такова решение? Ако се забрани, това всъщност няма ли да стане по-сладкия забранения плод
Както не бива никога да казваме на едно дете, ето там, където се събират двата тапета, защото утре те ще са отворени, те ще са скъсани. Може ли, да, това ли трябва да бъде рестриктивни различни приложения от родители към деца? Или? Рестриктивни не. Напълно съм съгласен с вас, че всъщност ние забранения под една и слава, че по-скоро забранявайки нещо го правим още по-интересно. Но тук пак казвам, дори самите ние да имаме идея какво правят децата ни. Пак казвам, без да се напиваме в личното им пространство по никакъв начин, това не е опция. Не казвам, че трябва да се прави такова нещо. Но трябва да имаме идея къде ходят и какво правят, образно казвам. По същия начин, по който, нали, моите родители едно време сте знаели къде съм в градинката пред блок, примерно, или къде мога да отида в квартала. Не за друго, просто да имаме идея какво може да очакваме като риск и да сме своевременно информирани, за да може да предприемем навременни действия. Но просто само една единствена забрана или не, примерно няма да си онлайн, дори ако след това може да бъде усъкачаващо в кавички за детето в един съвременен свят, в който на практика огромна част от нещата се случват в интернет. И то е част от реалния живот. Той не е нещо имагинерно съществуващо такова в едно паралелно пространство или изменение. Много ви благодарим за този разговор. Благодарим и на нашия гост в студиото, господин Богомил Николов, изпълнителен директор на Активни потребители и IT-специалистът Христо Ласков, с който коментирахме опасните предизвикателства в интернет.